Здравейте хора, аз съм Пламен Джезинайс и добре дошли в епизод номер 60 и някой сигурно, не знам, в този канал. И съответно, ако искате още видеа, на което ще снимам, не забравяйте да щупите лайк бутона, поставете и коментар и се абонирате за канала. Камбанк. И така хора, може би чухте за едно предишно видео, казах, че има кетч мания. Да, вярно е. И е много як. Гледах игри за кетч мания и намерих една. WWE. Така се казва. И сега ще играем. Може да не играем, само да ни даде. И ще се видим, когато ми зареди. Хора, ето го NXT. Черното шоу. На Catch Mania. Така, хора. Виждате ли този надолу вляво? Скалата. След това на своята жена. След това AJ Styles. Саша Бенкс. Сега започваме да отгоре вляво. Старва от лярви, как се банили. Видете ли това шоуто коса? Това ми е любимия чешист хора, Рома Рейс. Друга сила за всеки го знае, Джон Сина. Е, това е Алекса Близ, е, това е Аска и Биги. Да пускаме! Не благодаря, ам да пускам. Това е достатъчно. Това е достатъчно. Това е достатъчно. Това е достатъчно. Не мога да го играя. Искам да пробвам. Ще видим какво стане. Хора, завършваме играем на кетч. Просто нещо не знам, обърка се и нямам идея просто. 5 минути се мъча, не мога. Някой да играем. Battle Jump 3D. Тризи хора, ще играем. И тук като стане 15 минути, 17, няма да спре видеото. Последния клип се завърши много добре. Може да огледате, ако искате. Но аз, едва ли. Аре бе, защо да? Разбира се, пак ще има провал. Как лаги не мога. Сега е когато не лаги. Не измислим друга игра. Е, сега не лаги. Ще играме на друга игра. Може да сте гледали Heaven Bull. Може и да не сте. Ще играем Escape from the Gatki, хора. Как ми заредим? Хора. Тя хартикта, капите, от лента.
Geil. Da war Tube so der Mist. Ja, der ist total richtig. Geh nicht. Ey, Brenner, du bist. Warte mal. Opa! Ich hoffe, aus der Jungen ist da noch Mist. Thank you.
Kurde, tak. Zdravo, majku, konj se vrne mesa. Reći vam konj. Bilo, bilo, bilo. Bilo, bilo. Се вие мисля от рекламата. Така. И да не към следващата Escape Room стая. Сега лиза това да направим това. Thank you.
писать телефон с Августином. Августином будет. Как вы знаете, что я вам еще привезу телефон, я вас не буду. Красненько. Это все видно. Скоро я направлю телефон оставить вот там. Значит, ты помнишь, что больше марка, если так ты пишешь марка на английском, то это все на малку. А много форм, а везде только малку. Я вижу форм всех. Да. А, да, да. Это как пишется марка, а так пишется на английском. Писа, которая поймала. Я хочу. О, так рада нарезана. Пару смотри, посечку надо снять. Такой. Вот это как? А, флаг, выставил сразу. Высоко. Эйкова. Там Нямбра. Окей. Пропусти выпукала у меня тут все. Эй, можно премии Пицца Тайра. Да, совершенно веку. Доставать. Стоп, Мика не спасит. Добре. Эй, с капером. На лисайку чепушку на паузу понятно. Это просто мой последний escape room. Это не снимает по ключу. Это просто...